Може да сме безделници, но това не означава, че не сме негодници. Ковти и изкривена перспектива, Някой от вас си спомня тази шегичка, в късния соц може да сме безделници, но не сме без празници. Е, сега ни се отвориха едни много дълги празници. Мисля, че всички ще сме щастливи. И аз също смятам да ви направя щастливи с този разговор. 15 март 2020 година, изключително интересен, лентяйски, безделнически, негодяйски ден. 6, 4, и 4, това са изключително яки, мега готини числа. А, и а, вероятно знаете или пък сте забравили, някои вас може би пък никога не сте чували, но а, шестицата, четворката са числа, свързани с невежеството. С траси с невежество и по-скоро са свързани с неблагоприятни влияния. Така че днес имаме поне три неблагоприятни влияния в месец, който е неблагоприятен, под седмица, също е една от неблагоприятните числови структури и разбира се, в годината на четворката също много неблагоприятно а, съвпадение. Тоест имаме три четворки. Това е перфектната буря, обичат да казват някои, The Perfect Storm. А, затова използвам думата негодяи, затова използвам думата негодници, Rascals, а, съответно всякакъв вид хора, които а, са, как да кажа, податливи, на така наречените mental and material obscurations. А, Замъгляването на ума и съответно The Misfits, това са тези, които не пасват, това са тези, които се съпротивляват, хората, които създават хаос, хората, които всяват хаос. И както виждате, не е необходимо това да бъде само на човешко ниво. Четворката и седмицата са свързани точно с тези стихии, духове, които се развързват, да, и тези неща, които излизат, кой знае откъде? Не може да разбереш, са. това измислихме ли, измислихме и го излезе, или излезе от преизподнята. Ние ли го създадохме? човек ли беше, какво ли беше? Радиацията, ама коя радиация? 3G ли е, 5G ли е, 4G ли е, 8G ли е, или пък е радиацията на собствените ни екрани, нали? Не знам дали знаете, че има и такова нещо. Радиацията на, на вашите телефони, на вашите таблети и на вашите компютри със сигурност както и на телевизорите, ако някой от вас все още гледа телевизор, това е нещо, което активира, да, включително на нашия любим вирус, който е на няколко хиляди години, както знаете, може би. И така, нали си спомняте, когато искахме да вярваме, че а, едва ли не след няколко секунди а, вируса си отива, след това се оказаха няколко минути, след това се оказаха няколко повече минути и към вчерашния ден се оказа, че може да повлияе 16 часа, ако остане на повърхност, а, а, а всъщност май са 64 часа. А сега ще ви кажа какво ще се окаже накрая, че никога няма да си тръгне. Колкото и хората да ходят с са сапунче и колкото и да пръскат с пиртец на около, не казвам да не го правите. Правете го, просто <laughs> не можем със същия успех да поливаме всичко с кола. Между другото, кока Зиро работи. Колкото и да ви е странно, а, можете да си премислите нещата, който от вас не е чувал това: загорели тенджери, тигани или пък много мазно и всякакви такива, включително, ръждясали прибори и съответно, каквото там си решите. Това нещо, все неща, между другото, свързани с четворката, се чисти с кока-ко. Така че кока е много, много подходяща за миене, чистене. Можете да пробвате да измиете нещо, което е доста позалепнало и позагоряло. И така, и нашата съдба е такава тази година. Четворка, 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 седмица, въобще всичко е прекрасно. Ако е тройка, е грешната тройка. И съответно това са тези неблагоприятни влияния, за които са на дума. Е, днес има и малка единичка, защото е неделя, ама Окей, okay. крайна сметка зависи от нас. Наистина, единицата ли ще работи или четворката ще работи. Исках да ви дам пример за двама души, които се сбиват. Студенти. Това са студенти в художествената академия. За какво става с боя, боя след като ги разтървават? Там са ученици, това са студенти и проф... примерно при доцента или професора. Оказва се, че всичко е започнало, аз култура е по-добра. Сега имаме един малък проблем. Те хубаво се бият студентите, обаче имаме един малък проблем. Пър... Те са наркомани. Освен това са пияници. Освен това са малко смахнати. Всички ги знаят. Това са белъджиите на класа, това, на групата. Това са беладжиите на випуска. Между нас казвам това, се оказва, че са белъджиите преди това и на художествената гимназия. Единият в неговия си град, другият е в неговия си град. Какво значение има, че един е бил а, престъпник в столицата, другият е бил престъпник в провинцията или в някакъв голям стар град? и примерно столица, някаква столица на стара българска държава, предна българска държава. Та така, двамата се бият, че аз статуя, но и двамата са за изключване. И какво значение има ние, част страна ще вземем и кой ни е по-симпатичен и с кого искаме да си пием бирата или с кого искаме да правим секс за момичетата, надявам се, или там, който иска с когото да прави. Но ето това е между другото проблема на четворка и седница, с шестица. Какво от това скулпторите се сбили? Един е напсувал, един другия го фразнал, третия го ритмал, няма значение. Накрая се оказват един и същи. Един дол дренки. ли си? Един дол дренки. Това е проблема на, на всички нас в момента. Шестицата е точно този art of manifesting. Това е изкуството на манифестирането. И това е проблема на Венерата. Не забравяйте. Материализъм, материализация чудесен е, обаче ако е проявяване на добродетелност. Ако недобродетелните проявят своята недобродетелност, Нали, разбрахте, втасали сме. Така. А, какво значение има, че я статуя е по-готина, нали? като в крайна сметка и двамата са само проблеми, както каже и мой приятел. Това е. Мислете си го, защото ние непрекъснато взимаме страни, а те и двамата са за изключване, разбирате ли? Максимума им е четворка, защото не се съобразят. Да, може би са гениални, а може би са просто мръднали. Може би са просто безкрайно какво каквото са артистични. Светът е пълен с артистични мръднали хора, нали, които вършат бели. Вчера сигурно сте видели, в София имаше специални такива празници на развързаните. Имаше хора, които надуваха, аз имах такава карма, хора, които си надуваха, а, как се не нарича това нещо? Шума, който издава двигателя, нали? т.е. като даваш мръсна газ се едно, така че да изпърди гърнето, а, този характерен, ужасяващ Крещящ ненормален, неморален звук, който чувате от голфове, а, раздути коли, нали? с огромна мощност, мотори и така нататък. Нали? Не знам дали сте ги видяли вчера. Имаше такива хора. Е, времето е такова. Тези разпуснатите. Значи, всички да, да пазят а, нисък профил, но а, имаме, разбира се, хора, които излязоха по улиците и започнаха масово да демонстрират неодобрението си и да показват среден пръст на реда. Имаме един проблем всеки от нас показва среден пръст на реда. И това е принципа на четворката. Всеки от нас размахва заканително юмрук или дори буздоган. Ако си велик демон, може даже, даже, да размахваш велик буздоган срещу някой по-велик. Да, срещу божество, например. Да, нащо нищо не е. Civil disobedience. А, гражданското непочинение е проявление на четворката. Седмицата е пак. Ние сме под влияние на алкохола. На черешната ракия и там... Някаква водка пихме, две отюки водка отидоха, а днеска. Нали, само съм пушил, нищо ми няма. Ето това е проблема. Накрая става сбиването, и всички ние с вас. Просто вземе страна или това ни се случва на нас. Ние сме свидетели на такъв тип сбивания. За какво? Не казваме, че хората нямат таланти. Нали, всеки е уникален, всеки има талант, само че има проблем. Че ние сме грешната публика на грешното действие. Окей, okay, на къде бие всичко това? Бие, глей си работата. Всеки от нас да си наляга парцала. Това означава всеки от нас да се посъбере малко, вместо да ни арестуват някакви хора, вместо да ни докарват танковете, вместо да ни докарват а, а, такива а, специални телени а, заграждения и съответно мерки за пукане на гуми, на които случайно се опита да избягат полиста, вместо да ни ловят с кепчета. Не знам ли сте видели. А, имаше много силни пропагандни клипове. Китайската народна полиция и милиция и народна армия, как ловят отказващите а, да спазват реда и съпротивляващите се. С мрежи, директно, с мрежи. Хващат ги за главата директно с мрежа. Ако сте виждали как се ловят кучета, мисля, че в щатите ловят такива бясни или не знам какви бездомни кучета, поне сте го виждали на картинка или на клипче. Сега това нещо се случва с хората. Е, китайците ловят хора с мрежи. Спокойно. Китайците дойдоха вече и в Европа. Ще спасят Италия, ще спасят Иран. Всичко ще бъде наред. Нали? Може да спасят и България, ако ние не се спасим. Ето това е проблема. М? Нека всички да се съберем и да си налегнем парцалщата. Нека да се прострем а, така някъде. Сеща ли се? Има нещо такова. Простирай се според чергата си. Ако имате малка черга, типи стривалчица пред вратата, нека да се погрижим за нея. Майка Тереза, между другото, е с много силна четворка, много силна седмица. Може би знаете, може би не, не случайно се занимава с най-тежките случаи. Вероятно се изпомняте, че и Свети Франциск е работил с прокажени и съответно проказата, чумата, това са все а, много тежки форми а, на, как да кажа, на неблагоприятни обстоятелства и съответно това е начин на светиите да изпъкнат и съответно светиите да покажат, че има някаква сила, която е по-голяма от силата на греха и съответно от силата на, на, бедствието. Това, което ние имаме да направим, разбира се, е да се свържем с добродетелността, защото добродетелността, колкото и да е странно, е щит. Добродетелността е щит. И затова моят апел към всички нас е да си спомним думите на майка Тереза, която казва, имаме си врата, най-общо, имаме си врата, имаме си метла, имаме си черга, ако всеки от нас си стои при него си и си върши неговата работа, света ще е прекрасен. Тоест, да спазваме малкия ред. Малкия ред. Няма нужда някакви големи редове да оправим, защото ние всички сме тръгнали. Ние сме, не, не сме пишмангуру, ние сме всичките патриарси и папи на куп и веднага. Ние сме готовите духовни учители и водачи на всичко, императора на света. Всичко е чудесно, само че имаме малък проблем. Останалите също са. И всички сме в тая е лодница. И всеки, в момента ние ще се избием кой е императора на света, нали? Айде, да, по-скоро да станем ни скромни метачи. Айде, скромни малки метачи. Даже няма да е в китайски, съжалявам, няма да е в китайски истърн. А, а, извинявайте, китайски истърн дойде при нас. Няма нужда да си го представяме обаче повече. Просто да се върнем на нашата черга и да се опитаме да намалим измишлетините. Просто измишлетините и също така да намалим тупаниците или дърпането на коси. Схватки по кофти поводи. И също така да не взимаме страна на хора, които знаем, че са негодяи и безделници. Независимо дали са от едната страна. То, той е моя негодяй, а он е твоя. Твоя гъдняр, моя най-готиния ние вземем страни, а всъщност не забравяйте, да тия са за изключване и двамата, така че това ни е проблема. Ние където и да вземем страна, и те, и двамата са за изключване. Няма значение, че единия ни струва готиния, другия ни струва не готиния и двамата са за изключване. Мисля, че залагаме на грешната, на грешната, игра и на грешните изобщо партньори. Това е. Тези опоненти не би трябвало да ги виждаме. Име да вършим работа, просто лесно, разбираемо. нали, пак се връщам на това. Нека всички малко така да се постегнем. На жаргон израз да беше налягай си парцалите. Да си налягаме всички парцала и всичко ще бъде наред. А, онова, което се разпространява, което никой не знае какво е и ни разказва играта, може пък да се прибере обратно. Може пък да се спокои, да, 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 да се поспихне, да постихне. Може да се окаже, че след един месец, както никой не знае откъде е дошло, така и никой няма да разбере къде се денало. Дянал, да, просто то ще се дене някъде. Някъде ще отиде. Използвало изпод камъка, върнало се изпод камък. Малко като във филмите на ужасите, който от вас си спомня. Нали? Последните надписи, айде, филма свърши и нещо крипи. Ти показва, че може пък да не си е тръгнал съвсем или че някога ще се завърне. Но за известно време ще се прибере. Така че ако ние си приберем гадната природа, ако ние така по-малко проявяваме недостатъци и порочност, мисля, че всичко ще се н-манифестира. Ще се не манифестира. Просто, поне ще се, а, как да кажа, ще се поприбере. Важното е да не се разпиштоваме. Глупост, заблудане, честност, агресия. Нали, пак ви казвам, а, ако всички сме под заблуда, говоря за индивидуалната си заблуда. И, и яростно искаме да, да нараним някого, защото той не е забоден към, като нас, а е забуден към, като него си. Нали, ние искаме да раздадем тупаниците, да, да раздадем правосъдието, но това е голяма грешка. Ако се въздържим от този малък импулс, да налагаме другите, ма вдига цените, ма станало нещо пет пъти по-силно, ма път той е бил прост, он е си служил маската на лицето, ама малко на грешната страна, това не е наша работа. So, don't wrong the right Don't wrong the right. Това е първото нещо. Не изправяйте правилното с грешно. И второто е Don't wrong the wrong. Or actually don't over wrong the wrong. Това, което е една от грандиозните ми грешки, един от най-големите ми грехове, аз правя едно зло с друго зло. И на всичко горе с още по-голямо зло, като идеята ми че вече съм оправдан. Моето зло е по-правилно, защото ти първи започна. Дет си Окей, so, don't wrong the right. Don't wrong the right. Не обръщайте доброто в зло. И не се надсаквайте в лошите неща. Don't over wrong the wrong. Да, окей. Okay. Това, което е грешно, това, което е сбъркано, вече е достатъчно сгрешено и объркано. Сега не се опитвайте с други грешки и с други излинии да го подчинявате или да го надвивате, нали? защото това е грешното надвиване. Да ви припомня за тези двамата пияниците, наркоманите, се биеха, какво като е художествената академия. И това са и престъпници. Може би не са сега престъпници, но и, и, и нашия проблем може да се окаже, че докато ние се застъпваме за тях, става грешното нещо. Спомнете ли си как е избухнала войната в Сирия? Потърсете, ще видите. Ние непрекъснато се закачкаме и си взимаме странички и почваме да си крещим и от време на време някой замахва срещу другия върху, върху знаете, бърутни погреби. Скоро всичко ще се взриви. 8 милиона, 10 милиона... 8 години по-късно толкова много пострадаха, цял свят пострада от един тъп селски бой. И някакъв добре айде Махленски-Градски. Голям прас. Нали? Обаче ние всички ескалираме, ескалираме и какво става накрая. Колко страни в момента са затворени и някакви хора, вие трябва да затворите веднага границата, трябва да затворите всичко, да спрете всичко, да ги арестувате и да ги разстрелвате. Разбирам ви, другарки и другари. Доскоро имахме проблем точно с този менталитет. И не забравяйте, че рано или късно вие ще бъдете посочени от някого за задържане и за бърз разстрел. Без изключение. Ако случайно си мислите, че говоря пълни глупости, прави сте. Но второто е, ако погледнете не какво да е, а кодекса на Буда преди 2500 години, ще видите, дама пада се казва, той казва дори и съвършените същества, дори най-изрядните същества се радват в кавички на критиката на другите. Тоест, дори онзи, който е съвършен, дори божествата имат проблем с това, че някой друг им намира косури и им ги посочва и съответно ги обвинява в нещо. Така че това е нормално, всичко е наред. So fine, don't be scared. иллюзионисти, дали? Моя фокус е по-добър от твоя фокус. Не забравяйте, че а, всичко си има а, природа и тази природа, освен истина, Истина, може би е в ядката, но отстрани е иллюзорна. И всичко има иллюзорни обвивки. И докато ние се надцакваме на местно ниво или на, на, на грандоманско, национално, наднационално, интернационално, поликвази, национално, интернационално, накрая има един друг. Има един друг господар на иллюзионизма и той ще ни надцака всички. Така ще ни прибере шапките и гълъбите, че направя. Не ви се вярва. Окей, кои бяха числата тази седмица? Само да ви кажа, че бяха прекрасни дни, повече с по-малко. това правихме, значи по повече добри дела, по-малко простъпки. Това е задачата на днешния ден. Да си припомним 9727. Това беше понеделника, вторника е 1, 8 и 9, средата 2, и 5. Ако имате такива числа, това означава простъпките ви са според числата, намалете ги. Ако имате такива числа, това означава увеличавайте добродетелите, които съответстват на тези числа увеличавайте, множете ги и също простирайте се според мярата на числата, с които сте се родили, числото на душата, числото на съдбата и разбира се числото на съответния ден, който е вашия път или вашия метод. Избягвайте да поправяте грешки, привидни грешки, грешки, които ви се струват по-големи от вашите с пъти по-големи. Четвъртък, 3-1-5, петък, 4,26, 2 събота, 538, неделя, днес, 6 4 1. 4. Този месец числото, с което оперираме е 7. Това е нашия оперант. И съответно 7 е числото на забудите, иллюзиите. Също така, колкото сме го говорили с години, чак няма да ви се вярва. Седмицата е това, което винаги сме казвали. Това е не знаеш какво става. Нещо странно става. Не знаеш какво става. Като в магласи и другото означава блокада и задръстване. Джем. Значи, не стига, че не знаеш колко още ще висим тук. Да какво става? Не? И всички почват да натискат коаксоните. след това излизат от колите, след това някой може да се скара с някой друг и накрая почват да чакат, чакат, чакат. Хората се умиряват, накрая се отчаиват. Нали така? Били сте, чакали сте на границата. Ето това е седмица. Чакали сте на някоя граница, чакали сте в някое задръстване, чакали сте да дойде някакъв автобус, чакали сте автобуса, в който сте затворени, да мине по някакви причини нещо го е запрял. Дали някой е паркирал зле, дали някой е направил някаква беля, дали нещо се е щупил, но чакаш. Това е. Колкото и си отчаен, колкото и си е досъщ, колкото и не знаеш какво става, ще ти мине. Знаете ли кога свършва седмицата? Знаете, нали? На 1 април. Ще се сменим заедно на 1 април, когато ще влезем в месеца на четворката. Така че от кето нищо не е ясно, ще влезем в месеца на карма. Ще бъде прекрасно. Усещам го просто. Знам, че ще е хубаво. Плюс това, между риби, още не знаем на какво ниво се развива всичко това е в какъв мащаб. Между риби и овен. Познайте какво ще стане, когато дойде овен. По-полека с, по с лютенето, по-полека с дрънкането на оръжие, по-полека с изкричките, защото не забравяйте, това е един от проблемите на овена. Да не го изкараме всички по карма, да? Да не вземем и да се окажем в ситуацията на Сирия. Не забравяйте, ние сме на барутен погреб. Така че пазете се, бъдете търпеливи, съберете се към това, което ви е сигурно понятно и близко и съм сигурен, че там някъде в света нещо ще се промени. 100 маймуни да се променим. Ако си спомнете принципа на 100 маймуна. 100! 100 маймуни да се променим. И някъде нещо ще се промени също. Някъде на съседен архипелаг. Може би в някоя лаборатория. Може би в някакво военно поделение. Може би в някаква корпорация. Може би в някакъв правителствен кабинет. А да не говорим, че ние не сме има имуни, нали?